Днеска приятел ще търси храм на креница. Аз ще го търся, той сега ще го търси. И така, абонирайте се сега. Хайде. Хайде търсим. Toscas. Muchachos. Цецко! Цеци! Така, дайте аз да те търся сега. Хора, сега си броим тук, като стигна, ще ви кажа. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Сега хора, трябва да така. Тихо, сега не знам дали се чувам. Така. Така, не знам дали наистина не знам дали се чувам. Той може хора да се е скрил навсякъде, но сега ще го търсим. Сега тук до колите. Няма го. Така. Сега идваме тук. Сега така сега ще видим. Чакайте. Така, дайте малко да се забързаме. Ето на хора, ако сте ме видели, не знам. Не знам дали ще мога да го видя. Не знам къде е. Това е, не знам дали нещо виждате. Така. Добре, моля ми сега при видео. Не знам. Тук няма никой.
Така. Идваме тук. Идваме тук. Тук хора също няма никой. Така. Добре. Тук няма никой. Окей. Така. Много мраза да броя. Защото много мраза да така да го гона. Не знам къде се скрия. Той може да се скрие. Сега да се шевим тук да полети тихо. Той може сега да е навсякъде. Не знам дали виждате нещо. Но той може да в момента да е навсякъде. В момента не знам. Ходя в кръг, защото не знам къде да търся. Имам чувството, че го подминавам. Го подминавам все едно. Ама не знам къде го подминавам. Това видео. Да. Не знам къде е. Тотално не знам. Не знам къде е. Ето го! Газ! Газ! Газ, бе! Ето го! Майко! Да! Ай! Напомням, ти стъпиха криво. Чакайте! Хора, намерих го! Намерих го, хора! Но значи какво стана? Стъпихме една страна и вземах опадна. Намерихме го! Хора, сега приятел ми почва да снима. Ето, давам му камерата. 1:0 за мен. 1:0, защото... 1:1, защото ясно му наред. Добре, айде, така ще, айде. Къди старт? Къди? Во старт. Ще изтръгвам. Видяхте! Аз ли бе? Еми той се тича, не се ходи. Да бе, яка ти казах. Чакай, яла за малко, яла. Чакай бе, запри се за малко.